Здравейте, приятели, аз съм Петър Незамов, а това е моят бърз коментар по актуални теми. За да достигне до повече хора, моля харесайте, абонирайте се и споделете видеото. В зависимост къде гледате видеото, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Петър Незамов, написано на български, на латинца, едно след друго. Или се запишете за известие от сайта ми peternezamov.com. Ще говорим за имунизациите, вакцинациите и COVID. Имунизацията бива два вида. Пасивна, наличие в организма на антитела след прекарана по естествен път болестта, и активна, вкарване отвън на части от вируса във формата на ваксина и изкуствено предизвикване на имунен отговор, създаване на антигени. Лекарите, които са пасивно имунизирани, няма защо да се ваксинират. Активна имунизация. Има случай на прекаран леко COVID-19 и бърза загуба на антигени в организма. Но лекарите редовно следят нивата на антителата си, затова тези, които имат достатъчно, просто няма смисъл да се вакцинират, т.е. да се имунизират за втори път. Тези обаче, които са го прекарали, следва да проверят антигените си преди да се вакцинират, защото повторна имунизация е безсмислена и по същество е хабеден ресурс, който е необходим за тези, които наистина се нуждаят. Това е теоретична постановка във връзка с вакцинацията. Аз лично се очудвам, че измислиха имунизация след по-малко от година. Нормално е, когато умират толкова много хора всеки ден, да се работи под пара. Но пак е очудващо, имайки предвид колко внимание се обръща на медицината в последните десетилетия, като изключим, разбира се, и пластичната хирургия, която е доста развита. Дано да работи тази ваксина, защото аз лично не съм отбладан от конспирации, че щяло да има тежки странични ефекти, няма лекарство без такива. Или пък, че ще ли да ни чипират, но аз дълбоко се съмнявам, че тя въобще работи и че вирусът няма да я пребори. Дали една работеща ваксина би действала и за другите щамове? Това е един актуален въпрос. Отговорът на този въпрос е: зависи какви са разликите между щамовете. Ако става въпрос само за разлики в протеините в коронката, които прекарват вируса през избирателната пропускливост на клетъчната мембрана, както е според учените, разликите с новия британски щам, то тогава една ваксина би действала и за двата щама. Но ако има разлика в генетиката, РНК на вирусите, на различните щамове, е възможно да не действа ваксината. Сега, много актуална тема, разликата между грип и COVID. Грипът е лесно личим. Сезонният грип никога не взема повече от 0,05% жертви, и то в най-изостаналите страни, където няма антибиотици. Иначе е личим на 99,9999%. COVID не е личим. Предлага напълно непредвидима клинична картина. Взема жертви между 3 и 4% от доказаните положителни. Има и предвид, че развитите страни имат между 25 и 70% тестово население. За COVID няма лекарства, не работят и антибиотиците. Те се използват, когато вирусната пневмония причини бактериална такава, защото в разлагащата си белодробна тъкан се развива и бактериална инфекция при тежките случаи. Разчита се 100% на приливане на плазма и чужди естествени антитела. Разликата между вируса SARS-CoV-2, тежък остър дихателен синдром коронавирус 2, причиняващ заболяването COVID-19, коронавирусно заболяване 2019, и инфлуенца вирус ABC, грипен вирус ABC, причиняващ инфлуенца грип ABC, е доста съществена. Втората група вируси навлизат в ядрото на клетката, свързват се с ДНК на геномите и така командват клетката. По този начин са лесно откриваеми за имунната система. SARS-CoV-2 не навлиза в ядрото, а седи в цитоплазмата и като директно командва синтеза на протеини в рибозомите. По този начин остава сравнително скрит за имунната система. Като добавим факта, че този вирус произвежда най-малко 5 протеина, които го замаскират за имунните тела, и това, че при напускане на клетката се случва процесът на самоубиване на клетката, разликата между леките и тежките случаи е именно това разпознаване от страна на имунната система. Освен това, по последни изследвания излиза, че до сега учените са вървели в грешна посока, като са го получвали като респираторен синдром. Последно излиза, че атакува малките кръвни съдове в белите дробове, капилярите, и респираторният синдром е само вторичен.
Самия факт, че болните, тежките случаи, ги лекуват с плазма на оздравели хора заради антителата, означава, че нищо още не се знае, нищо не за лечението, нито за мутацията му, а ваксината дали е ефективна, ще разберем те първа. Който е учил това, знае, че това е най-стария метод за приливането на плазма, който се използва само когато няма друго лекарство или още не е измислено такова. Сега ще говоря за цитокиновата буря в тежките и претежките случаи на COVID, която е причинител на смъртта на голяма част от заболелите. Така нареченото безконтролно самоубиване на клетките в тъканта като имунен отговор на вируса. Това имунната система ни унищожава по този начин. Нормално процентът на активирани лимфоцити в кръвта на здравите лица е нисък. Повишената активация на имунните клетки води до усилена продукция и секреция на над 150 медиатори на имунния отговор или така наречените цитокини. Когато тяхното количество в серума е огромно, при така наречената цитокинова буря, те оказват системни ефекти върху целия организъм. Възникването на цитокиновата буря е най-добре проучено при вируси, като причиняваш грип, ебола, други коронавируси и така нататък. Какви са точните причини за възникването им не са ясни, макар че последиците са добре документирани. Смята се, че след като вирусът навлезе в клетките на гостоприемника и се размножи в голям брой, той трябва да напусне клетките и зарази нови. Чрез пъпкуване или чрез програмирана клетъчна смърт на човешките клетки се освобождават огромен брой вирусни частици, които отново активират имунните клетки. Последните отделят и цитокини, които още повече стимулират имунните клетки. Това е тъй наречената положителна обратна връзка. И ако няма регулация на процеса, продукцията на цитокини и активацията на имунните клетки става неконтролируема. Така, опитвайки се да примахнем вируса, имунната система може да увреди организма. Ако вирусното натоварване е голямо и имунитетът е силен, се предполага, че настъпва по-тежко локално възпаление и увреждане на клетките, което влошава още повече състоянието на болните. Вероятно има и генетична предразположеност, кои хора да развият цитокинова буря, защото това би обяснило избирателността на появата. При прекомерно образуване и освобождаване на цитокини и активиране на огромен брой имунни клетки, капацитетът на имунната система започва да се изчерпва. В същото време цитокините предизвикват симптоми като висока температура, зачервяване, подуване, силна умора, гадене, което може да е фатално в някои случаи. Цитокиновата буря е в основата на тежкото протичане на синдрома на острия респираторен дистрес и полиогранната недостатъчност. Но тя не е еквивалентна на тези състояния. Цитокиновата буря при инфекции се среща рядко. Някои медикаменти и заболявания на кръвта също могат да я предизвикат. Сравнително по-често се среща при младите хора без съпътстващи заболявания, докато при деца с незряла имунна система и стари хора с поизчерпана имунна система, тя е още по-рядко явление. Цитокиновата буря е случая, в който имунната система убива организма. Така, сега мой синтез. Какво разбрах аз благодарение на COVID? Първо, няма значение какво се казва и колко е логично. Важно е коя политическа партия го казва. Никой не може, второ, никой не може да направи простия човек, никой не може да наспори простия човек и каузата ти е да е 2 плюс 2 равно на 4. Трето, политиката е по-важна от здравето и живота, включително и нашия. Четвърто, човек вярва на това, което иска да чуе, винаги всички други са платени, страхливци, паникьори и така нататък. Пето, щом не мислиш като Радев, значи си гербаджия, даже да си им враг номер едно и да си бил стрелян, поръчвам от тях. Шесто, Тръмп се продаде за 1800 лева, това е топ новината за 2020 година. 5G убива хора, растения и животни, а 4G ги защитава срещу 5G, като дава на хората свободата на словото да се борят срещу 5G. Все пак постовите на коментиращите и коментарите на хората, които пишат против 5G, са написани 90% от телефони или 95%, които са с 4G, което не е много по-малко вреден. Осмо, Сорос, САЩ, Меркел заповядаха на духовния лидер в фундаменталната ислямска държава, която е пред война с Съединените щати, Иран, да забрани петъчната молитва заради измамата COVID. Девето, ако аз сега си направя клипче и се представя за учен вирусолог,
на който иска да му запушат устата и кажа това, което иска да чуят хората, ще изкарам 10 000 евро от гледане на клипа. А ако съм такъв, ще кача текста, ще си кача таксата за преглед на 200 лева като някои доценти. Може и да стана национален герой, дисидент, нищо, че не съм такъв, за какъвто се представям. 10. Всички ваксини са лоши, най-вече пиленцето. 11. Измислили са течни наночипове и ще ни ги слагат още като бебета, като ваксина. Което е абсурдно на фона на развитието на науката до сега. Така, освен това, към правителството. Спрете вече да играете с бройката на тестови заразени. Хората за това не ви вярват. Правете еднакъв брой тестове ежедневно. Словакия изтестваха цялото си население за 2 недели. Какво става тук? В началото тръгнахме добре. После си показахме пак идиотщината и сме първенци по починали. Няма по-грозно нещо от да се краде от болните и от парите за въоръжане по време на война. Не може вечно да се оправдават от правителството само с хората, защото и в другите демокрации положението с вярата и спазването на мерките от населението е същото. Нещо при нас допълнително куца. И се опитват да си оправят головите разлики в платените медии, само че хората не пасат трева, поне за лъжите. И така допълнително засилват тяхното недоверие, което пряко рефлектира върху бройката на заразените, а бройката на заразените плюс тяхните кражби на правителството и на Бойко и на ГЕРБ през от здравеопазването водят до най-голям процент починали в Европейския съюз. И не само в Европейския съюз. Знаете, че аз знам, че има огромна заплаха. Но сега е заплаха, но сега вече започвам да се чудя защо пак тук е най-зле. Последните 4 дни от COVID България за 4 дни COVID България изгуби толкова животи, колкото във войната на пътищата за една година. Много съжалявам да го кажа, но пак излязах прак, когато исках да не бъда. Напълно се провалихме като общество и хората, които се ползваха с най-голямо доверие сред гражданите, така наречените лидери в социалните мрежи, използваха това си качество за лична изгода или да лансират личните си възгледи и представи за истина и неистина, безогледно, безотговорно и без оглед на рискове и вреди, които, както виждате, в крайна сметка настъпиха в България. Колкото и да си мислим, че няма да стане. Последно, аз останах верен на убежденията си на това, което съм учил, въпреки че позицията ми беше непопулярна и непопулистка. Относно спора дали трябва имунизациите да са задължителни. Моето мнение е, че те не трябва да са задължителни, с изключение на смъртоносните болести и болестите, покосяващи на ред и вземащи голям брой жертви. Без значение за мен е процентът на смъртност, а за мен от значение е крайният резултат. Именно броят на починалите в следствие на заразението. Пак без значение от други фактори, като странични заболявания от рода на диабет, захарна болест и хипертония, високо кръвно налягане. И аз имам високо кръвно налягане. За тези болести, които изброих горе, смъртоносните трябва да са задължени, защото заболеваемостта на неваксинираните зависи дали вирусът ще се развие, мутира и ще пребори ваксината на ваксинираните. Изобретяването на имунизация срещу тези болести е в голяма степен причината за увеличаването на средната продължителност на живота с над 20 години от 19 век до сега. Относно останалите болести, според мен, ваксинацията не трябва да бъде задължителна. От сега, относно социалната политика. Хората трябва да натъртят на това, че социалната им политика е провал. Полевите болници ги няма. Хората умират пред входовете на конвенционалните болници. Имаха предостатъчно авансово време да се подготвят. Вместо да се обединим, да се концентрираме в това, да искаме да ни осигурят докато траят мерките, ние се разделихме на хора, които знаят, че има смъртоносен вирус, който покосява на ред, и на такива, които си мислиха или вярваха на лъжци. Да им обясняват, че всичко е лъжа, че вирус няма. И тъй нататък конспиративни теории. Резултатът е на лице. Нито сме осигурени, нито се спасихме от вируса. Така става, когато вярваме на хора, които ни не разделят, а не ни обединяват. А последствията са за нас, обикновените хора. Това, приятели, мой коментар относно ваксините. Много добре знаете, че съм активист, противник на джендъри.
Връщам деца на майките им, имигранти в Турция, но за COVID съм твърд. Трябва да спасим максимално много животи на всяка цена, на абсолютно всяка цена. Ще има жертви, нека да ги минимализираме. Който го е изкарал, нека бъде човек и да даде плазма. Плазмата спасява живот. Който е безработен, да се запише за санитар или за шофьор на линейка. Нека бъдем хора в тази криза, защото никой и ничии близки не са извън от опасност. Послепис, което мога да кажа, е, че го правим за нас като общество, на онези горе въобще не им пука за нас. Те просто убиват номера. Бойко е мишка, извинявам се за епитета, но това е най-добре го характеризира. Той не беше твърд, беше половинчат, несигурен, дволичен и лицемерен. С неговите действия, не присъщи за лидер на нация в такава пандемия, той допринесе за жертвите сега. Ако бях аз, щях да има хем социална политика за всички засегнати, социални, храна по домовете, компенсации за бизнеса и работниците, хем полеви болници, хем всичко до края на кризата. Сега, отговарям като юрист на множеството запитвания дали мерките нарушавали основни човешки права в момента. Има колизия на права, а не нарушаване на права. Така нареченото противопоставяне на права. При колизията на правото на живот, основно и първо човешко право, без което всички други права губят основания, предмет и значение, срещу другите права, винаги преимуществено и приоритетно място има правото на живот. Сега, много ли са 160-200 умрели на ден, всеки ден в България вече близо 2 месеца? България, Първата световна война, най-убийствената за България война, за 4 години от 1915 до 18 година, на два фронта, македонския и карпатския, България дава около 90 000 жертви. Средно, да кажем, 25 000 на година, по 68-69 на ден. Сега умират по 160-180 на ден и не можем да си говорим за никакви статистики. Всеки интелигентен човек разбира от цифри и везни и може да разбере тежестта. За ваксината на Pfizer. Първо, не я знам тая новата ваксина в Pfizer каква е. Дали има много странични ефекти и дали работи въобще. Например, руската не работи, има вече вакцинирани и после положителни след месец. Това е факт. Но което мога да кажа е, че връзката между ваксините и продължителността и качеството на живот е пряка. За последните 200 години, откакто има ваксини, продължителността на живота се е увеличила 2 пъти. Благодарение на ваксините, днес не се сблъскваме с болести като едра шарка, вариола, от кои не говорим за варицела, вариола, от която преди 80-та година са умирали около 5 милиона души годишно. До началото на 50-те години на 19 век ежегодно в света са регистрирани по около 50 милиона случая. Броят им спада до 10-15 милиона през 67-ма година благодарение на широкото приложение на вакцинацията. През 67-ма година СЗО стартира мащабен план за изкореняване на едрата шарка, бедствието на древността, която заплашва 60% от населението на света. Убива всеки четвърти заболял, оставя белези и води до загуба на зрението при повечето от засегнати и не се поддава на лечение. Сред заболеите от едра шарка 30% стигат до фатален край. Последните случаи на едра шарка са регистрирани през 1977 година, а през 1980 година се обявява окончателното унищожаване на вируса в природата. Дали това е факт? Не се знае, но е факт, че няма заболяваемост от вариола. Ваксините отстраниха полиомиелита, от който преди глобалната вакцинация през 1988 година са парализирали над 5 милиона души годишно. Сега ще изборя възможните осложнения при някои ваксинопредотвратими болести. Морбили води до пневмония, енцефалит и смърт. Варицела, енцефалит, вторични инфекции, тежки стрелококови инфекции, кожни инфекции, хепатит, пневмонии. Пневмококови инфекции, бактериален менингит, инфекция на кръвта, септицемия. Коклюш. Пристъпите на каша са толкова силни, че пречат на приема на храна и течности и на дишането.
може да се продължи седмици наред и да доведе до пневмония, гърчове, мозъчно увреждане или смърт. Хепатит Б води до цироза, рак на черния дроб, хомофилис, инфлуенци тип Б, бактериален менингит, водещ до увреждане на мозъка или смърт. Тетанус. Болезнено стягане на мускулите, включително до сковаване на челюстта и смърт в 10% от случаите. Полиомиелит. Полиомиелит довежда до парализа и смърт. Дифтерия. Довежда до проблеми с дишането, парализа, сърдечна недостатъчност и смърт. Менингококови инфекции. Води до сепсис, менингит при 9 до 12% води до смърт. 20% от преболедувалите трайна загуба на слуха или увреждане на мозъка. Заушка. Води до глухота, менингит, инфекция на обвивките на главния мозък, безполезно подуване на тестиците, яшниците, безплодие, импотентност и смърт. Рубеола. При жените довежда до артрит, риск от спонтанен аборт, вродени аномалии, глухота, слепота, умствена ретардация, сърдечни и мозъчни увреждания. HPV. Цервикална преканцероза. И още много болести, които ваксините са унищожили. Който се е сблъскал и би искал да се сблъска с горните болести, нека да отговорят антиваксерите. Нека да отговорят антиваксерите. Не казвам нищо против тях. Трябва да се правят изследвания. Но в този случай, когато са умрели 2 милиона човека за една година, няма място. Благодаря, че изгледахте видеото. Ако мислите като мен, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Петър Незамов, написано на български на латиница едно след друго. Или се запишете за известие от сайта ми petrnezamov.com. Това ще ми помогне да правя нови видеа и да говоря по актуалните теми, които медиите така или иначе най-малкото преекспонират или прикриват. Да живее България!